Сивата врана е средно голям представител на семейство вранови, разред връбчоподобни. Много прилича по телосложение на черната врана, с която понякога са смятани за два подвида на един вид. За отбелязване е, че и двата вида обитават определени ареали, почти непрепокриващи се един с друг. Дължината на тялото на сивата врана е около 45-47 см. Размахът на крилете е от 93 до 103 см и тежи около 600 грама. Краката й са черни на цвят, добре развити и силни. Може да ходи или подскача. Сивата врана има двуцветно оперение. Главата, шията, крилете и опашката са черни, а останалата част от тялото е сива. Крилете също са силни и добре развити. Полетът й е плавен и ритмичен, със сравнително ниска честота на маховете. Гласът й е характерното за враните грачене. Среща се в Централна, Източна и Северна Европа, Мала Азия, Източна Азия и около Суетския канал. Само най-северните й популации са прелетни. В България е обичаен и широко разпространен вид. Отделни екземпляри прелитат през зимата в по-южните части на Балканския полуостров, а у нас идват много птици от по-северните страни на Европа. Затова през зимата броят им силно нараства. Обитава всички типове човешки поселения. В природата също можем да я срещнем в открити полета и украйнини на гори. Понякога се среща и в по-високите планински полета до 1800 метра надморска височина. Живее както поединично, така и по двойки. Среща се и на ята. Живее в определени и добре развити социални структури. Търси храна по земята и по дърветата. Храни се практически с всичко, въпреки че предпочита живата храна. Храни се още с риба, насекоми, червей, плодове, семена, остатъци от човешка храна. Моногамни птици. Двете птици строят заедно гнездото си по високи единични дървета, залесителни пояси, украйнини на гори. Минималната височина, на която се изгражда гнездото, е 3 метра. Гнездото е голямо от 30 до 70 см в диаметър и високо от 20 до 40 см. Отвътре е дълбоко около 10 см и широко около 20 см. През март-април женската снася от 3 до 6 яйца. Мъти само женската в продължение на 18-21 дни. През това време мъжкият и носи храна. Малките напускат гнездото след около 5 седмици. И двамата родители хранят малките с животинска храна. Когато малките израснат и могат да напуснат гнездото, цялото семейство излиза и се движи заедно през деня. И при вечер се завръща в гнездото да нощува. През август семейството се разпада и сивата врана се среща поединично. При застудяване образува големи ята.
и се придържа около населените места и обработваемите площи. Редица учени считат сивите врани за силно интелигентни животни, способни дори да броят. Способни са да запаметяват и изговарят думи. Те са силно адаптивни птици. Смятана е понякога за вредна птица, защото унищожава яйцата и малките на много други видове, но всъщност в природата няма вредни и полезни видове. С действията си всеки вид допринася по своя начин за поддържане на екологичното равновесие.